След толкова много време изчезва на този човек. Той най-накрая дойде. Ето ме! И да, Гоши има пръст, който не е истински и си го е сложил. Да, уникално! Здравейте, аз съм Светло. Аз съм Гошко. И сигурно се питате, бой, къде беше този човек, бе? И сигурно сте го забравили. Но, нека ви обясним защо. Той го нямаше, защото не можахме да снимаме. Тоест, искам да кажа, че по-миналия път бяхме болни и не можехме да се виждаме от различен вирус. Миналия път не ходих на село. И така ми беше много трудно да снимам без тази мина за гледания, наречена братовчет ми Гоши. И исках някак си да снимаме, но най-накрая го намерихме и се разбрахме да снимаме. И така, заради това го нямаше. Сега нека минем към самата тема на видеото. Както сте видяли и ако сте гледали миналото ми видео, и промених си канал, т.е. сложих нова снимка и му направих името по-различно. И сега ще покажем на Гоши канала ми и той ще реагира и ще каже дали му е харесал. Да започнем. И добре, първо ще ви покажа на вас. Това е телефона, ето, не се вижда много. И Гоши сега ще го види. Гоши, готов ли си да видиш първо снимката? Да, хубаво е. 3, ти още не си я видя, спокойно. 3, 2, 1. Хубаво е. Колко и да още на 10? 8 от 8. 8 от 10? Да. Защо? Кое ти харесва най-много в това? Не, снимката. Снимката, рачета, добре. Ето кликбейка. Да. Ти има рачето. Харесва ли това раче? Да. Шапка. Да. И рачето. Тук има калмари, не знам защо има калмари. Тоест, ако не знаете това е емотикона за раче, това е за калмари. Но аз съм избрал някак си да сложа калмари, защото ме кефи. Но рачето повече ме кефи. Да. Разгледай едни от най-новите ми видеа. Колко и даваш? 10 от 2. 10. Тоест 2 от 10. Ай, не му харесват много яд, нали? Да. Добре. И колко даваш на целия профил от 1 до 100? 1 от 10. 1 от 10. И това беше реакцията. Спокойно. Видеото няма да е 2 минути. Ще правя извинения, защо не качвах и ще кажа кога ще качвам. Защото около 2-3 хора ме бяха питали защо не качвам. Той защо качвам толкова разбъркано. Например, една седмица качвам в неделя, друг път в понеделник, друг път дори не качвам и ще си го кажа в това видео. Нека ви го кажа на уше. Качвам когато искам и каквото искам. Чухте ли ме? Чакай да... Гоши, на тебе липсваше ли ти да си в това студио, т.е. в моята стая? Много. Да. Липсваше ли ти нашата любима камината? Тя се пържи да видят хората. Камината дойде! Камина! Здрасти! Радваш ли се да видиш твоя най-добър приятел Камина? Да.
ам,